Привет на всички! Това е видеото преди моето соло пътешествие за около 6-7 месеца в Южна Америка. 6-7 месеца, защото нямам билет за връщане, но планирам да се върна около средата на юли. Ще видим. Като планът ми е сега, утре летя за Истанбул. Утре е 31 декември, така се получи, че имам 24 часа престой в Истанбул и съответно авиолинията ми покрива също така нощувка в Истанбул. Така че утре ще бъда на Нова година в Истанбул сама. Ще видим как ще се получи. И след това на 1 януари летя за Буенос Айрес, като полетът е общо 18 часа. Това ще бъде интересно, ще видим как ще мине. Но както и да мине, важното е да пристигна жива и здрава. Като една седмица ще бъда в Буенос Айрес, след това летя за Ушуая, което е градче в най-южната част на Южна Америка, и оттам почва приключението ми за около 6-7 месеца, както казах, от юг на север. Тоест планът ми е да посетя грубият ми план, понеже наистина това е така, това са сигурните неща, които ще се случат през следващите 2 седмици. След това имам груп план, т.е. може би средата на януари да бъда в Ушуая, след това около края на януари и февруари да бъда около Патагония, да правя преходи. След това март месец така ми се иска да посетя Сантяго и Атакама, пустинята Атакама. След което април и май, т.е. 2 месеца, бих искала да бъда в Перу, да посетя Мачу Пикчу, да направя няколко по-дълги прехода, като един от тях е около 10 дни, без ток, без легло, само палатки, така че ще видим това дали ще стане. Честно казано, така ми се иска да пробвам, но ще видим, нека стигнем първо до април месец. И юни месец последно бих искала да посетя Еквадор. Като цяло пътуването ми ще е доста по-насочено към планини. Така последните 2 месеца бях в Азия и това доста ми липсва. Последно бях на преход октомври в Италия. Цяло лято прекарах в Доломитите, но така липсва ми доста и ми липсва това да бъде част от моите приключения в чужбина. Така че за това ще ви покажа какво съм си приготвила. Това включва планинска екипировка. И това е грубият ми план, като, както може да видите, имам някаква груба идея, но като цяло съм се оставила на съдбата да реши какво ще се случи от това пътуване, именно защото като пристигне човек е съвсем различно. Аз какъвто и план, вече съм свикнала, че какъвто и план да си правя, като цяло, да, в повечето случаи се получава малко или много, но на място, някое място може да ти хареса, може да не ти хареса, съответно да искаш да си тръгнеш по-бързо или пък да останеш по-дълго. Така че имам груп план, но в крайна сметка каквото се получи, тези неща бих искала да видя, но пък може нещо по-интересно да излезе на място. Каквото и да стане, със сигурност ще споделям в YouTube моите преживявания и впечатления. Надявам се, че ще ви е интересно. Сега първо ще ви покажа видео, което направих преди малко с багажа, който опаковах преди малко. Така, това е целият ми багаж, като не съм пробвала дали ще се побера в раниците, които съм си подготвила, но понеже пътувам все пак често, малко или много знам кое така се побира, какво ми е нужно, какво не ми е нужно. Най-големият ми съвет е просто да бъдете реалисти, какво ще носите и какво не. Разбира се, с пътуването идва малко опит с това, но и също така имайте предвид, че навсякъде може да се купи всичко, така че и нещо да се забравили не е проблем. Какво още? Да, този път обикновено пътувам само с една раница, която е достатъчно голяма, че да влезе под седалката отпред, но този път ще взема и още една раница. Значи първо, другата раница, която се пъха отпред под седалката, е 23 литра, но ще взема една още 30 литрова, като взимам я, понеже планирам преходи над 5000 метра в Патагония. Съответно съм си подготвила и зимни дрехи за планина. Няма да нося с мен палатки, спален чувал и така нататък. Тези неща могат да се наемат на място. Няма да е ефтино най-вероятно да се наемат на място, но все пак пътувам 6-7 месеца, от които надали повече от 3 седмици биха ми били нужни, така че предпочитам да наема на място, отколкото да нося 6 месеца на гърба ми палатка и спален чувал. Така, и сега ще ви покажа всъщност какво съм взела. Така, започвам с раниците, които съм си взела. Това е една малка чантичка, която нося със себе си и въобще
за вода, паспорт и така нататък. Това е раницата, която нося винаги с мен, дето е малка и се побира. Има си така отделение за лаптоп. Въобще много си я харесвам. А това е 30-литрова раница, която ще напълня с неща, които няма да ползвам скоро, т.е. за планина, за тежки преходи и така нататък, но просто нямам как да оставя в България. Така че първо започвам с нещата, които ще взема за планина и ще бъдат в раницата, която скоро няма да отворя. Така, започвам с бански, които всъщност не са за планината, но все пак няма, надали ще нося, като цяло не съм по плажовете. Иначе съм взела така едни по-леки ръкавици, по-летни ръкавици, челник, така по-топли чорапи и един чифт чорапи за екстремни температури, бъфове, дъждобран, зимни ръкавици, чаршаф за спален чувал, така по-топли дрехи и връхни за планината, термобельо, зимна шапка, пухенка, щека и зимни панталони, 2 чифта зимни панталони за планина, както и един така 3-сезонен. Какво още? Това отгоре, както казах, ще сложа в 30-литровата раница, която смятам да не отварям често. След това всичко друго се побира в другата раница, като това са тениски за планина и за през деня, едни 2 чифта панталона, които са така летни, блузи за навън и една жилетка. 4 съм взела общо, като тук има 3-4 чифта клина за планина, за навън и така нататък. 2 рокли и термобельо, което си ползвам за пижама често. Тук съм побрала козметиката, като съм взела, честно казано, доста, понеже пак ще пътувам за 6-7 месеца, но има абсолютно всичко. Гребен, слънцезащитен крем, нокторезачки, пинсета, каквото се сетите общо взето. Така, какво още? Туристическите обувки, които ще нося с мен, понеже те вземат най-много място. Лаптоп, чорапи, тези са ми доста удобни и за преходи. Тук имам бельо, обувки за навън, чехли, кърпа, турба, която ползвам обикновено за мръсни дрехи, слънчеви очила, камера, трипод, шапка за навън. Така, какво ще има тук? Външна батерия, работен телефон, паспорт, кутия с прибори, лекарства, която е доста голяма този път. Правих си изследвания преди да замина, с което ви посещам и вие да си правите често изследвания. Така че трябваше да взема някои допълнителни неща с мен. Бутилка за вода, така доста зарядник, в които има и така за комари, адаптер, който всъщност не знам дали ще ми трябва, но ще го взема с мен за всеки случай. Епилатор и пак за комари. Всъщност май това. Това е резултата, като се справих, мисля, абсолютно идеално. Всичко за планина, наистина си се побра тук, като допълних, сложих и лекарствата тук, надявам се да не ги използвам и тях често, както и зарядните, като тях може да ги сложи тук, няма значение, така или иначе тези джобове тук останаха празни, само съм сложила отстрани чехли. Така всичко наистина си се побра, а в тази малка раничка дори е празна, вътре имам само вода и външна батерия. Така че това е. Мисля, че се справих страхотно. Личи си наистина кой е пътувал често и кой стяга багажа и знае какво се побира в раницата. Но нещо, което забрави да кажа, че всъщност имам и яке, което то е спортно елегантно, става и за преход, става и за навън, така че аз с него ще пътувам. И това е. Надявам се, че ви е било полезно и интересно. Така, това е багажа ми, като както видяхте, всъщност една раница е само за планина. Ако не се интересуват от преходи, разбира се, това не е нужно, така че една раница е достатъчна. На мен винаги ми е била достатъчна. Всъщност това наистина е в резултат на доста пътувания, въпреки че още от малка вече съм на 31, но да речем като бях на 20 и 18 никога не съм пътувала с много куфари, просто така доста компактно винаги се побирам в една раничка. Няколко въпроса ще отговоря, които ми издадохте днес, след като споделих видео в Instagram, че пътувам утре за 7 месеца в Южна Америка. Първо, много благодаря за хубавите коментари, които се написаха, за пожеланията, за личните съобщения. Изключително много благодаря, страхотно
позитивна енергия, наистина с нея много ме дарихте, така че много благодаря. Няколко неща, които така изникнаха като въпрос. Първо, какво работя? Всъщност работя в сферата на маркетинга и ивент менеджмента, т.е. организиране на събития, като и дори customer support, работа с клиенти. Така един микс от различни неща, като просто хубавото е, че всичко мога да правя онлайн и също така работя, така да се каже, по проект и задача. Тоест, трябва да се свърши, независимо дали от 9 до 6 българско време, въпреки че по принцип се старая да спазвам българското работно време от 9 до 6, т.е. понякога ставам доста рано или пък си лягам доста късно. Сега в Азия, например, работих до 11 часа местно време в Лаос, а в Аржентина мисля да се събуждам в 6 часа сутринта за работа. Така че това са едни малки жертви, които се изисква, когато работиш онлайн. Но не е страхотна тайна моята работа, просто е онлайн и просто мога да работя с различни часове, което е наистина прекрасно. И какво още? Също така, някои от вас ме питаха как се справям с бюджета. Всъщност, много от вас, или малко от вас, не знам, но все пак получавам такива коментари. Така е, много хора си мислят, че пътуването и работата в чужбина всъщност е много скъпо и така нататък. Искам да кажа, че има страхотна разлика между пътуване и пътуване. Съответно, аз, за да мога да си позволя всички тези пътувания и така нататък, първо не пътувам много със самолет, много често със самолет, т.е. летя до дадена дестинация и оставам там няколко месеца. Тъй като полетът, особено до друг континент, обикновено не е ефтин, не е нискобюджетна авиолиния, така че това е най-скъпата част, но вече пристигнеш ли на място, ако останеш така за няколко месеца, както и в моя случай, всъщност парите се избиват малко или много, така да се каже. И престоят в хостел, т.е. нощувка в хостел и храната често може да излезне и по-евтина от това човек да плаща наем в София. Дадох днеска за пример в Виетнам много често, почти във всеки град. Имаше хостели за 10 лева на вечер с включена закуска. Тоест ти ако останеш там за по-дълго време и си намериш хубаво място, ти можеш да плащаш 300 лева за хостел с включена закуска. Което е страхотно, не е за всеки. Не е за всеки, това всичкото идва с една голяма цена на лично пространство най-вече, така че аз лично винаги, когато се върна в България, като имам собствена баня и собствена стая, се чувствам абсолютно преродена. Така че това е една жертва, която трябва да се прави, поне в моя случай. Така, това доста помага за планирането на бюджета, но по принцип просто съм си задала аз на себе си един бюджет, колко максимум да харча за нощувка, колко максимум да харча на седмица за някакви допълнителни неща и следя. И като цяло повече си готвя. Много зависи от цените на място, понеже в Азия храната навън също беше доста евтина. Така че това са моите тайни, не са някакви страхотни тайни, но това ми помага да комбинирам работата с пътуване, но не е за всеки и не е лесно. Най-лесно е човек да каже живот си живееш, но както казах, понякога ставам 6 часа за работа, работя до късно, лятото пък при мен е доста натоварено, зимните месеци обикновено са по-леки, така че това е ситуацията при мен. И също така днес едно момиче ме попита как беше точно въпросът, откъде идва или как се поддържа този авантюристичен дух. Бих казала, че със сигурност първо съм родена с него. Още от малка много обичам да пътувам, много обичам да приключенствам и така нататък. Но като цяло просто гледам да бъда по-смела към нещата. Тоест всички казват, там е страшно, там е опасно и така нататък. Била съм в много страни, които се считат за опасни. Сега, например, най-опасното място, което съм била според Google е Гватемала. Не съм имала никакви проблеми там. И в Мексико, във всички тези държави, в които въобще има много известни дестинации и градове и така нататък. Всичко е много уредено. Самите хостели ти предлагат транспорт, организиран екскурзии и така нататък. Така че веднъж като човек излезне, всъщност вижда, че нещата не са точно така, както може да бъдеш наплашен. Разбира се, трябва да бъдеш внимателен. Например, аз не излизам сама нощно време и така нататък. Винаги гледам да съм в централните части на градовете. Не поемам излишни рискове. Това е нещо друго, което прилагам при своето пътуване.
Да, малко смело се изисква, но и като цяло човек, колкото повече пътува, толкова повече според мен малко придобива и смелост, и по-реална представа, и по-добро организиране, бих казала, въобще на цялото пътуване. Също така и по-голямо спокойствие. Преди години, когато бяха първите ми стъпки в digital nomad, т.е. да пътуваш и да работиш, бях много по-внимателно планирах нещата, т.е. ден по ден, къде ще бъда, какво ще видя и така нататък, но както споменах по-рано във видеото, така вече съм доста по-спокойна, понеже виждам, че на място се променят плановете, искам по друг начин да ми е пътуването, по-скоро да отида там на място, да преценя какво ми се прави, може един ден да ми се почива, може друг ден да искам да разгледам, може една седмица да искам нищо да не правя. Така че по-спокойно и лежерно я карам, не мисля за най-лошото, разбира се, както казах, пазя се, но все пак, ако човек мисли за най-лошото, за хранително натравяне, за болести, за опасности, за кражби и така нататък, то да си останем вкъщи и да се свърши тая мъка. И така, това е като цяло, просто така човек може би трябва да започне. Това, че съм сама, всъщност много хора казват, че то на ти ли е скучно и така нататък. Напротив, аз винаги казвам, че с пътуването сам всъщност да, понякога е самотно, понякога ти си иска с някой да си, става ти тъжно, нали, за вкъщи от време на време, но като цяло това, когато си сам, всъщност доста помага да се запознаваш с други хора, понеже си сам и много по-лесно и те заговарят, в хостелите има много събития обикновено за чужденци, за пътуващи и така нататък. Докато, когато аз лично за себе си съм забелязала, че когато пътувам с приятелка или с някой друг, винаги сме си заедно и като цяло, нали, не допускаме други хора да ни влезнат в кръга. Така че въобще не е скучно да пътуваш сам. Това е последното нещо, което е да пътуваш сам. Да пътуваш сам за мен е наистина по-скоро нещо, което ти помага да откриеш себе си, да останеш със собствените си мисли, да разбереш неща за себе си, да оцениш някои неща. И така, да, това е като цяло. Надявам се, че видеото ви било полезно, интересно и така следете YouTube канала, следете моя Instagram, TikTok, каквото и там да имам онлайн. Надявам се да ви е интересно наистина. Ще споделям от всички места, които посетя, и хубавото, и лошото. И така се надявам, че след 7 месеца от този стол, отново, от София, мога да направя пък едно видео, така като обобщение за моето приключение в Южна Америка, което ми е мечта от така малка. И наистина се радвам, че тази година на 31 най-накрая намерих така възможност, време да избъдна. И така, до скоро!